Господин Киселичков, отново не успяхте да победите. Мнението ви за срещата? Да, съжаление, допуснахме загуба от отбор на Царско село с 2 на 1. Неприятна загуба. Влязахме малко стъписано в матча. Не го бяхме заложили това в така плана за матча, но така се получи. Допуснахме 2 гола, които сами си вкарахме. Направихме глупа дуспа и после направихме техническа грешка, от която падна гол. Съумяхме да се върнем в матча. Имахме някои ситуации, които можехме да потърсим, нали, и искахме да потърсим изравнителен гол. За съжаление, не успяхме да го постигнем и това е причината да загубим. Но според мен така момчетата се вложиха, особено след 20-25-та минута, може би виждайки, че губим матча. Малко се попричупихме и мисля, че момчетата се вложиха на максимално така добро ниво. Дараха каквото могат и нямаше да бъде заслужено, ако бяхме достигнали до равенство. Миналата седмица, в последната минута изпуснахте 3-та точки. Вижте, дали в последната минута ние 2 пъти ги изпускаме в последната, един път в последната секунда, другия път в последната минута. Изпускаме победите в Горна Оряховица. Тук резултатът стана 2-0 още в 22-та минута. Но това е футбол. Някога не можеш да спечелиш накрая, някой път губиш в началото и получаваш гол. Въпросът е да се работи, да се опитаме да излезем от това състояние. Момчета тренират изключително съвестно, изключително така сериозно, отговорно и за мен е нужна само така една победа да падне това психологическо бреме, което може би почва да тегне над тях, че над нас, че нямаме победа, но надявам се в следващия кръг да я постигнем. Като казвате следващ кръг, другата седмица, играете с Поморие, очакванията? Да, ми очакванията са ми така да се получи един изключително оспорван добой за мен. Поморе е един добър отбор. Така доста добре познавам и треньора им, и футболистите му, и ръководителите на отбора. Един отбор, който е обигран така доста в времето. Доста момчета има, които са продължително време заедно. Сработен отбор са, мисля, че надградиха тази година. Резултатите им са така позитивни. И очаквам да стане оспорван двубой, но за нас е важно да влезем агресивни, мотивирани и да успеем да постигнем победа.